Господа, днеска ще снимам клип за учителите. Дан. Не ви ли е интересно, когато учител иде в учителската стая, например, да. О, колежки, айде да видиме Ивачо каква оценка ще има на неговата контролно с дарца на оценките. Чакайте да го закача и да видиме каква оценка ще има. Да, случвало ли ви се учителя да ви зададе най-труден въпрос и вие да вдигнете ръка, защото ви се ходи до тоалетна. Ученици, колко е 2 плюс 2? Вие сте 10-ти клас. Вие всички тук сте идиоти. Малумни шимпанзета. Ето го и човека. Човека, който ще издигне България. Вие тук всички сте копелета малумни. Този човек тук е надеждата на България. Вие сте идиоти. Малумни. Даже и на децата ви ще напиша двойки, а на него ще напиша даже и на внуците му шестици. И сега, моля те, кажи ми отговора. Какъв отговор, бе? Какъв отговор, бе, чишко? Ме ми се ходи до кенефа. Немам думи. Не сте ли искали да седите възможно по-напреде и когато учителя ви вземе бележника, просто да надникнете и да видите каква оценка ще ви напише по дяволите. Кой не го е правил? Нямам думи. Не ви ли е интересно какво става, когато учителя излезне от класната стая и то сърдит? Потрес, не знаят колко е 5 плюс 5. Да ходим на барчето, да си изпробвам новата запалка и да си изпия новото кафе. Защото видях, че са поснали на 40% намаление на кафето! Можете да коментирате в описанието на долу в коментарите. Може да напишете някаква ваша интересна случка с ваши учители. Кой знае колко учители ще дадат палец надолу. До скоро, дами и господа.